Казвам се Ана Мария, но на сцената се представям като анима. Аз съм цигуларка, но малко по-нестандартно, отколкото хората биха си представили. Започнах с музиката от много малка, като първо започнах с пиано, а година след това се прехвърлих и на цигулка. Танцувам също от малка, от 9 годишна. Исках да направя нещо по-нестандартно и наскоро реших да ги комбинирам и двете. Да свиря на цигулка и да танцувам. Покажи някакви движения, ако удобно тия танци, ако може. Така завъртаме се настрани. Да, защо не се така. И се протягаме назад. Какво правиме? Да. Така. Ние с него оставаме. Притеснява ли те нещо? Това ми е първо такова излизане на сцена. Преди да излезеш, ще се струва, че минава вече няколко поредни дни или седмица. В момента, в който излезеш, изпадаш в другата вселена и като се върнеш, имаш чувство, че е минало секунда и половина. Просто минава като миг, наслади се на този миг. Все още, госпожи. Супер. Все още, защото днес Пепа помни май, че в едно друго телевизионно предаване вие получихте предложение за брак. Има такова нещо. От този човек? Да. А защо не сте се оженили? Да заработим малко трябва първо. Вие затова сте тук. Да заглебе. Сцената на България търси талант мисля, че единствената, която би могла да покаже изкуството, в което съм се насочила и заради това мисля, че участието ми е точно за тази сцена.